И здравейте, хора! Днес ще играем на Keyboard Escape. Отивам как там, където излизат. Чакайте да видим този какво има. Този има някакви редки. Има червено, има и вещица. Добре, аз ще постоя малко тук. Дано да му е заключено само за минута, за да може веднага като се отвори и аз да ги взема. Но пък той сигурно ще види, че аз съм тук. И ако ме види, ще дойде да ме бие с ръката и ще загубя живота. Така че не знам. Май ме забеляза. Ох, забеляза ме. Той влиза и излиза, аз стоя тук пред къщата му, гледам. Добре, ще си гледаме тук дали има някакви редки, които излизат. Ма само розовете излизат, а те са нула. Мисля, те нищо не правят, нищо не изкарат. Какво е това? Мале, искам го. Купих го. Това е брейн рот, това е там бананин, нещо си, какво беше. Мале, някой ме удря. Отиде при друг. Не, искам го. Влязох в неговата база, сега ще го открадна. Крада го си тръгна. Не, той ме удари. Би ме. Хора, не знам какво стана, нищо не виждам, откраднах нещо, но какво? Ох, наобратно вървя. Не, махай се. Маля, удари ме пак. Айде ставай. Аз съм в нова база. Не, бях на ръба. Те са ми откраднали лабубутата, бе, хора. Важното е, че легендарното не са ми взели. Бях на толкова бях. Да взема бананин и бензин или защото беше, обаче бягане. В кражбата. И когато го вземеш, да го канеш и почва да вървиш с това. И тези граники се влизат и така. Чакам да се взема. Както разбрах, брейнрот. Както се чакам само от брейнрот. Защо някой, който е дошъл да ми краде тук лабубото, не е взел ръците, а е взел тези, които нищо не стават. Така, събирам си парите от време на време, за да имам да си купувам нови. Защото искам да открадна на който вече ме трябва да единствено провали. Взех си едно физи, защото от толкова напрежение много секундата, но нищо да не ми откраднеш. По-бъдете, защото аз си си на физи, малко да разправя, това е определено. Много ладно, много свежо. Май не съм изправена нищо. В моята си камера да окупя, защото аз Айде, хора! Аз не знам къде ми е база. Там е база. Отключена. Добре, аз не изключвам, че купих някакво, защо го няма? Ето, дойде. Защо всичко е в червено? Аз наистина не разбирам, аз не виждам нищо. Когато съм написана да си купувам някакви лугота и искам само да кръвя. А това беше този с колечките. Това беше този, който ми взе моето. Мале, това е някакъв... Искам да купих го. Ама някой ми го взе. Ей, ще убия, бе. Мале, убихме ме. Мале, това беше супер яко. Това беше някаква хора. Не бяхте. Не. Добре, отивам пак там, защото това е много наградно. Където постоянно. Хайде, никой да ми излезе. Хайде, влизай. Хора, сега ще ви покажа Данглич и ще видим от тук този и този стейдж. Сега, айде. Хора, ще приключим с видеото, когато минем края на това. Айде.
от тук. Не, так му го затвори. Ама вътре има някакви хора. Оле, просто червени шапки. Хора, чао. Хора направени, До утре. тук. Той има най-редките. Той има